Добър вечер, България, и честит 3 март! В този тържествен ден десертът, черешката на новините, ще ви срещне с един българин, който е категорично доказателство, че има защо да се гордеем с произхода си. В ексклузивно интервю специално за десертът, Любомир Христов споделя какво е да се работи с световни имена, като Бен Афлек и режисьора на Животът на Пи, Анг Ли. Моето впечатление като човек, че той беше много симпатичен по време на работата и беше много отворен за предложения, за идеи. Изобщо беше някой така преферцунен, с каквито, примерно, други съм имал. Англия така просто забрави да спомене, че всъщност визуалните ефекти на неговия филм също са получили Оскар и че той е много благодарен за работата на всички тези хора. Бен Афлек не е претенциозен, той просто е изключително взискателен. Вижте, ние по принцип си се чувстваме българи, независимо, че вече от 20 повече години не живеем в България, редовно ходим в България, винаги ни е било приятно и спазваме нашите си празници и си ги празнуваме по наш начин в къщи. Колко е хубаво усещането да видиш човек реализирал заветната американска мечта, но и най-вече собствената си. Продължаваме с млади таланти, започнали да се борят за мечтите си, въоръжени само с идеята на модерна улична култура. Последователите на Суегът казват, че се разпространява като вирус и скоро ще достигне и до вас. Тай Суег не е дрехата, която само си купил, а ти и нощата харизма, която изнася на преден план и кара другите да се обръщат по нея. Всяка култура си има своето място и време. През 80-те се изразяли индивидуалност с хипи движенията, нали? Те си имат определен стил, сега нашето време е суек. Причината да изразиш своята индивидуалност по некомерциален начин е много проста. Когато се чувстваш соушъл, ти искаш да покажеш на хората, искаш да ги повикаш по някакъв начин. Цветното продава. Опаковките на круасаните са цветни. Опаковките на телевизиите, логата, всичките неща са цветни. Това е. Суега е цветното. Според тях да си различен може да предизвика проблеми само хората, робуващи на предразсъдъците си. Аз не знам дали в такъв вид бих ви пуснали в някой супер луксозен ресторант. Да, случвало се. То точно това е суега. Влизаш със самочувствие, се едно носиш костюм на Армани за $5000 на гърба си, а си с долг тениска. Цялата суек култура е усещане и трудно може да бъде изказана с думи. Общо взето нещата са всичко ясно като мъгла, ако има нещо, няма нищо. Не. Човек, за кой говори? Разделяме се с пожелания за спокойна вечер. Довиждане!